да падна всичко до него се остава. Там в ресторанта да видиш какво наставия добре рока така. Благословен Бог нас всегда и пресни во веки веков. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и ныне и пресни во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесах, да свети имя Твое, да приде царството Твое, да буде воля Твоя, яко на меси на земли хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, ако же мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави ни от лукавото Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Смирно Господа се помолиме, Господи помилуй. За мир и спаси наши души, на Господа да се помолиме. За този свят храм и за хората, които влизат в него с вяра, благоверие и страх Божий, на Господа да се помолиме. За високо преосвещенейши наш митрополит Поликарпа, за честното презвителство, за дяконство Христа, за целият църковен прич на Господа да се помолиме. За благочестивих български народ и от наше воинство, на Господа да се помолиме. За Божиите раби Ангел и Теодора, които сега се обручават един с друг и за спасението им, на Господа да се помолиме, за да им се дадат чада за продължение на рода и всичко каквото просят за спасението си, на Господа да се помолиме, за да им се изпрати съвършена мирна любов и помощ от Господа, за да се запазят в едномислие и твърда вяра, за да получат благословени за непорочен живот и съжителство, за да им дали Господ Бог наш честен брак и несперно легло, за да бъдат избавени от всяка скръб, беда и нужда, защити, спаси, помил, запази Боже с Твоята благодат, като поменем заедно всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владица наша, Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си дигвайте наш живот, на Христа Бога да предадем, защото от Те подава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Боже вечни, който си събрал в едно разделение, ще се redил да бъде неразделима връзката на любовта, който си благословил Исаака, Ревека и си направил наследници на Твоето обещание. Ти сам благослови тия свои раби, Ангел и Теодор, опътвайки ги всяко добро дело, защото си милостив и чух Бог и затова на Тебе слава отправяме, на Отца и Сина, Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Мир на всички! Приклъкват си пред Господа, Господи Боже наш, който измежду народите си предучил чиста девица църквата. Благослови това обручение
съедини и запази тези свои раби в мир и единомислие, защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Святаго Духа сега и винаги и во веки веков. Обручава се Божият раб ангел за Божията рабиня Теодора, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божият раб ангел за Божията рабиня Теодора, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божият раб ангел за Божията рабиня Теодора, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Кръстете се, после да не попадне пръста, защото не е сложен както е. Обручава се Божията рабиня Теодора за Божият раб ангел в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня Теодора за Божият раб ангел в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня Теодора за Божият раб ангел в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Сега дайте се ръцете напред. Значи кръстът се правиш така. Значи хващаш ги пръстените и ги кръстосваш 3 пъти така. Един път, 2 пъти, 3 пъти и ги поставяш. Айде. После кръстите си кръстоса па короните. Господи Боже наш, който си придружал Месопотамия слугата на патриарха Авраама, пратен да вземе невеста на господаря си Исака, Ти сам благослови обручаването на Божите си раби, ангел и Теодора. Укрепи ги със своето единство, което е от Тебе, защото Ти си изначало създал мъжки и женски пол, от Тебе се обручава за мъж, жената за помощ и приемство от човешкия род. И Ти сам, Господи Боже наш, който си изпратил истината на своето, наследи обещанието за своите раби. Погледни към Божите си раби, ангел и Теодора, и утвърди обручението на вяра, единомислие, истина и любов, защото Ти, Господи, си установил да се дава обручение и всякак да се утвърждава. С пръстен се даде властта на Йосиф в Египет, с пръстен се прослави Даниил в Вавилонската страна, с пръстен се изви истината на Тамара, с пръстен небесния наш Отец се смили над разпътия син, защото каза: дайте пръстен на ръката му. Самата Твоя десница, Господи, облъчи Моисея в Червено море. Защото с истинското Твое слово небесата се закрепиха и земята се остова. И десницата на рабите Ти ще се благослови с мощната Ти дума и простената листа. И сега Ти сам, Владико, благослови това поставяне на пръстени с небесна благословия. И нека ангел Господен да върви пред тях през всички дни на живота им. Защото Ти си, който благославаш и освещаваш всичко, и затова на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Помилуй нас, Боже! Повикат се мил своя човек, помилуй. Още се молим за благочестив и православен български народ. Още се молим за високо преосвещенейши наш митрополит Поликарп. Още се молим за Божиите раби, ангел и Теодора, които се обручават един със друг. Още се молим и за Божиите раби, възприемници на Божиите раби, ангел и Теодора, Красимир и Красимира, защото се милостив Бог на Тебе се раздава славата на Отца и Сина Светия Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина Светия Дух сега и винаги и във веки веков. Смирно Господа се помолиме за благочестив прославен български народ, за Божиите раби, които се съчетават с един с друг за брачно общение, и за спасението на Господа се помолиме, за да им съдат